go shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Cardi like it's your birthday. And you know. Та-да! На 11 юни майка му рожден ден, обаче никакви клипове не можах да намеря от тогава, може би само някакво кратко видео и само снимки. Така че опитвам се да направя някакво видео от снимки. Първото нещо, което сте видели тук е една празна маса. Ние нямахме дори маса на ден преди рождения му ден, така че взехме една маса безплатно от Marketplace, те успя да донесе с негов колега. На другия ден станах сутринта, сложих балони навсякъде, украсих масата, опаковах една бутилка вино и успях също така да изпратя бележка на един от неговия колега, от неговите колеги, с която да поканя абсолютно всички в къщи. Обаче малко по-късно един след друг започнаха да ми се обаждат и да ми се извиняват, че поради коронавирус ситуацията няма да успеят да дойдат. И в крайна сметка майко се прибра вкъщи. Аз исках да го изненадам с всичките тия хора на тази голямата маса, но не успях. Така, има снимки от тортата обаче. Отворих Pinterest и потърсих някаква интересна торта няколко дни преди това. И се спрях на тази, като моя приятелка ми помагаше да съвети, нали, как да нарежа блата, в случая го бях нарязал с един конец. Така. И да, направих нещо като риска, като блузка на Ralph Lauren от тези техните модели, обаче, понеже Ralph Lauren му е много трудно логото, затова я направих бос. Беше ми по-лесно така да направя едно етикетче. Сложих му свещички, етикетче, копченца. Абе, опитах се да сложа максимално много детайли. И в крайна сметка, когато той си дойде, беше много изненадан, защото да, всеки човек, нали, очаква някаква изненада, но той не беше очаквал нищо подобно. И така, зарадва се, но след като гостите в един момент и той им звънна и те просто не дойдоха, бяхме поканили нашите съседи на следващия ден или на същия ден те да си изберат. Казахме им, ще имам парти, вие си изберете дали да дойдете на по-тихичко на следващия ден или да дойдете вечерта. И те казаха, ще дойдем на следващия ден. Но аз тюхим казах, може ли да дойдете сега вкъщи да спасим ситуацията. И седнахме, вечерхме, беше много, много хубаво. На другия ден обаче излязохме сами и отидохме на ресторан. Good mother day. Old man. Yes. Okay. Okay, what? Well, normally I get naked, but if you make my baby, you know. Hey. Michael. I make it. Awesome, <Thank you. laughs> Did you like it? Yeah. Happy birthday, baby. Thank you. So guess what? We're waiting guests. Just a minute. I hope all your colleagues, I invite all, but they worry about the coronavirus, so so few maybe, when they finish work. Oh, okay. Okay.